Здравейте! Това е анализ на 10-та седмица от този тренировъчен план, който следвам. Започваме с понеделник, неделя почивах. В понеделник направих интервалната тренировка, която проведох на стадион. Самата тренировка беше около 8 км и половина. Имаше и още няколко километра загрявка. Интервалите бяха по 800 метра. 6 отсечки по 800 метра и тук можем да видим със съответните какви скорости съм ги направил. Първите 800 за 2 минути 42, следващите за 2 минути 48, следващите за 2.48, 2.46, 2.53, 2.45. Горе-долу това е около темпо 3.30 на километър, дори по-бързо. Почивките гледах да ги правя с продължителност около 2 минути и 20. Горе-долу всичко беше наред. Ето тук вече към петата отсечка от 800 метра вече започна да ми става много тежко. Ето виждаме, че тя е била 2.53. Дори след това направих и почивка с 10 секунди повече. Но пък след това за последната успях да я направя отново с скоростта, с която исках. И получи се добра тренировка. 8 по 600 метра, което е 4800, което като разстояние е приблизително като това, което се готвя 5 км. Така че това беше хубава тренировка, която се получи. След това на следващия ден във вторник почивах за такава тренировка и сряда все още бях изморен явно, направих само около 6-7 км. То леко бягане, темпо 5.30, дори по-бавно. Четвъртък отново почивах. Петък вече бях напълно добре. Отпочинал, направих около 11-12 км с темпо около 5. Такова едно стандартно, леко бягане с 10-12 км. Отново на сравнително равно място. И вече бях готов за следващата тренировка, важна в събота. Какво направих тогава? Хубава загрявка. Отиване до стадиона с бягане, там още обиколки, малко упражнения дори, преди да започна съществената част от тренировката. Тя беше ускорително бягане. Ето е тук, самото ускорително бягане, тук продължителност 12 км, като какво съм направил? Първите километри, това бяха като загряващи, 5.30, 5.30, след това вече започнах самото ускоряване. Темпо 5, 4.50, 4.39, 4.30, 4.19, 4.10, 4, 3.48, 3.38 и накрая 3.29, като след всеки километър се опитвах да дигам скоростта с 10 секунди, да свалям темпото. Получи се много добра тренировка, всеки следващ километър беше с точно 10 секунди по-бързо от предходния, право като по учебник тренировка. Съвсем равномерно, на стадион проведена. Накрая вече стана доста трудно да поддържам това темпо и това беше и целта още преди това. Последния ден на 3.30, започвайки от 5 минути на километър от първия. Получи се хубава тренировка, след това бягане направих още около 2 км прибиране, леко бягане. Да видим километрите за седмицата. Неделя 0, понеделник 10, вторник 0, сряда 7, четвъртък 0 и петък 12 и събота 19. Малко така се наложи, че 3 дена в седмицата не успях да бягам, но въпреки това тук с 2 дни с малко повече километри, с крайна сметка успях да събера 48 км при желани 50, нали? Добре се получи и като цяло успешна седмица. Това е за 10-та седмица и предстои следващата, вече предпоследна 11-та седмица.